Здравейте, приятели! Днес избрах да си направя питки с сирене и яйце и с салам, като си месих тесто, което оставих във фурната да втаса. После ще прибавя видео и описание как си замесвам тестото. Тук съм си приготвила яйце и сирене, като съм направила по-гъста смес, за да не излиза после, като оформям питките. Саламчето, възможно на по-тъничко. Жълтък, който съм разбила с малко олио. И съм си приготвила тавичката с хартията. С намазнени ръце оформям фитил, от който след това си накъсвам такива топченца с размер, който аз предпочитам да са средно големи питки. Разтилам тестото внимателно с ръка и си подреждам саламче, като след това ще загъна двата края. Ето така. И ще подредя в тавичката. За питката с сирене оформям, като малко удължавам единия край, за да може ето така да загъна хубаво и да навия, за да не ми излиза плънката навън. Ето. Това е резултата, който търсим. Готова съм вече с оформянето и сега ще намажа всяка питка отгоре с разбития жълтък, след което ще сложа във фурната на 30 градуса, да може постепенно да се надуят и да втасат. И сега за по-хубав вид и аромат отгоре поръсвам малко провансалска подправка. Закуските ми отвоиха обема си и сега ще засиля фурната на 170 градуса, за да ги запека хубаво и да получат златиста хрупкава коричка. Трябва да кажа, че кухнята ухае невероятно. Питките вече са готови. Сега изключих фурната и ще ги оставя малко така да си починат, след което ще подредя върху решетка, за да не се изпотяват отдолу и да станат влажни. Нямаме търпение да хапнем нашите пухкави и много мекички закускчици с шпек и с сирене и яйце, като вие може да използвате различни пълнежи и отгоре вместо подправки може да поръсите настърган кашкавал. Сега на нас пожелавам добър апетит, а на вас приятен ден. Ако моите рецепти ви харесват, може да се абонирате за канала ми и като натиснете камбанката ще получавате известия за новите ми видеа.